Искаш нещо ледено, бързо и мега вкусно? Виж как си направих най-якото фрапе, което ще ти стане лятна мания. Порцията е точно за 5 кафета. В шейкър сложих 10 супени лъжици Нескафе и 10 супени лъжици захар, или в моя случай 10 пакетчета. Мъничко вода, за да можем да разбием абсолютно всичко на гъста кремообразна пяна. Изсипваме я в кутия и отиваме да я замразим в фризера. Ще отнеме около 2 часа, след което можем да използваме да си направим уникалното, бързо и вкусно фрапе. И когато ми се допие нещо разхлаждащо в горещите летни дни, просто гребам една топка от замразеното кафе, плясвам го в голяма чаша и заливам със студено прясно мляко. По желание може да сложите и малко или много лед, както го обичате. И готово! Имате фрапе, което не само ще ви разхлади, ами ще ви даде заряд като на супергерой. Или в нашия случай като на супер мама. Запази това видео, изпробвай го и ми кажи дали ти беше полезно. А разбира се, може да ми напишеш и в коментар, обичаш ли фрапе или как си пиеш твоето кафе.